В началото бях скептичен, как така една книга и едно писане по 3 пъти на ден, аз ще получа апартамент за хик сума пари, която не е малка. В началото ми беше трудно аз да си представям всички тези неща, които правя. Добре дошли на всички зрители в моят YouTube канал, където показвам успешни клиентски резултати, които манифестират тотално нов живот, като в момента имаме честа да видим първият манифестатор, някога свързан с мен, Коцето. Той беше така първият клиент след издаването на метод 369, когато се свърза да ми каже, че е манифестирал първата си мечта. Тогава за първи път се чухме. Аз бях в Бали, той беше в Пловдив и нямам търпение да разкажем неговата история, така че Коце, добре дошъл в моя канал. Давам ти думата да се представиш и да поделиш малко повече за себе си на нашите зрители. Здравейте! Първо искам да благодаря на Алекс за абсолютно всичко, което ми е помогнала. Тя наистина е много добър човек с главно Ч и може много да научите от нея, както аз научих от самата нея. Аз започнах много на шега. Реално книгата ми излизаше постоянно в социалните мрежи като реклама. И много се чудих дали да си я взема, защото на мен много ми харесва тази тематика, но все отлагах да си я поръчам. И един ден моята колежка Памела, ако го гледа това, Памела, да, ми каза, че има подарък за мен. Всъщност тя ми подарява въпросната книга. Кажете ми, според вас, какъв е шанса аз да си харесам тази книга и тя да ми я подари? Няма нищо случайно. Нищо случайно. Съответно, аз много се зарадвах. Започнах да чета книгата, мисля, че я прочетох за един ден. Да. Прибрах се вкъщи, започнах да я чета и на сутринта вече я бях довършил. Минаха са няколко дни, започнах да манифестирам някакви много малки неща, много базови неща. Съответно, нямах добър резултат и сега ще ви кажа защо. Защото когато човек манифестира, или по-точно при мен, как се случват нещата, аз трябва да го искам от сърце. Това нещо. Независимо дали ще е нещо материално или нещо друго, това нещо трябва аз да го искам от сърце. След това започнах да манифестирам нещо огромно. Всъщност аз започнах да манифестирам моя дом. Много започнах да пиша в самата книга. Бях много стриктен. Представях си абсолютно всичко както е сега. Представях си дори как отварям вратата, как си наливам вода, как си готвя вътре. Много е важно да почувстваш и да усетиш самата манифестация. Въпросното нещо, което ти искаш, трябва да го почувстваш. Съответно, след няколко месеца манифестиране ми се отвори възможността аз да си закупя моя нов дом. На колко години? На 24 години. На 24 години. Реално той ми се спусна от небето. Смисъл, аз тогава бях на 24 години, току-що завършил медицински университет. Знаете как стоят нещата с студентите, нали? Нямаш работа, нямаш такъв доход, който да е стабилен. Съответно, искам да кажа, че не е важно по какъв начин идва това, което искаш. То просто идва. То просто идва от само себе си. И след месеци работа и манифестация аз получих моя дом, за който съм изключително благодарен. След това аз реших да се свържа с писателя на книгата, а именно Алекс. Между другото, много трудно ти намерих координатите, не знам защо. Тогава все още първите издания на книгата не бяхме писали, че аз съм автора. Между другото, даже всъщност издавахме книгата без автор. Защото по принцип това знание е универсално и не желаях да слагам авторитет на него, но всъщност осъзнах, че ако искам аз да се докосна до душите на хората
и да им помогна още по-засилено да манифестират собствените мечти, аз трябва да изляза с името си, с фамилията си, с лицето си и точно вече от второто издание, може би ти си имал първото, вече от второто, нали? Първо, аз имах първото издание. Да, но... Ами, Извинявай, че те прекъсвам, но всъщност исках да те попитам какви бяха твоите предизвикателства преди да манифестираш собствения си апартамент на 24? Предизвикателствата бяха такива, че в началото бях скептичен, как така една книга и едно писане по 3 пъти на ден, аз ще получа апартамент за хик сума пари, която не е малка. Предизвикателството беше, че в началото ми беше трудно аз да си представям всички тези неща, които правя. Сега сам. Има и на предвид, че тогава аз живях с родителите ми, всичко е било почти наготово, така да го кажа. Прибирам се вкъщи, има сготвена храна, дрехите са ми изпрани и тези базови неща в домакинството. Съответно, там беше трудно, но не и непостижимо. Щом аз мога, значи го може абсолютно всеки един човек. Щом един човек може да вади примерно 5000 лева на месец, така мога и аз, така можеш и ти, така може и той, и тя, и абсолютно всички. Въпросът е колко работиш за тази цел. И колко работиш върху себе си. Това е много важно. Трябва да дадеш от себе си, защото ако не дадеш от себе си, няма да станат нещата. Точно така. И всъщност стигнахме до момента, в който се свързваме ние двамата. Да, аз се свързах с теб, разказах абсолютно цялата история покрай покупката на апартамента ми и моя дом. Съответно, ти беше толкова развълнувана и толкова щастлива, че точно твоята книга е довело до моето, израстване, защото това е израстване, да се отделиш от бащиния ти дом и да създадеш твое гнездо, така да го кажа, си е доста голяма крачка, да. Съответно, Алекс, тя дори не се замисли да ми предложи съвместна работа, съответно за книгата. Да предадеш. Аз дори не се замислих да го приема след това. Смисъл, директно ми казах да. Не знаех какво ще правя, не знаех как ще работим, не знаех изобщо как ще случват нещата. Просто знаех, че отговорът ми ще бъде да. И всъщност какво се случи? Коцето стана част от моят екип, който беше за помощ на клиентските трансформации, за свързване на клиентите, които поръчват книгата, и той предаваше в продължение на почти година тази факла, тази искрица, тази страст за това, че един човек може да манифестира абсолютно всичко, което си пожелае. И даже Коце, ти все още биеш абсолютно всички рекорди за манифестация, защото апартамента е едно на ръка, но ти имаш още 2-3 големи манифестации, за които естествено, ако желаеш да споделиш, аз съм още по-благодарна, които направихме заедно след това, бидейки един екип, едно семейство, споделяйки си, манифестирайки заедно и чувайки се така почти всеки ден, ти успя да постигнеш и още по-големи, и още по-големи цели. Да, така е. След покупката на апартамента ми, аз след това започнах да манифестирам сума пари, която ми трябваше, за да обзаведа самия апартамент, тъй като той беше на шпакловка и замазка. Аз хубаво го купих, обаче как ще го обзаведа? Как ще се случат нещата? Викам, добре, щом един път Вселената ми е направила такъв подарък, Искам втори. Добре. Почнах да манифестирам хикс сума пари за обзавеждане. В продължение на 3 месеца това, което правих представях си как просто ги взимам тези пари, как ги харча за мебели, за боя, дори за
най-простата декорация. И така, един слънчев ден, както всички знаете какво ще се случи, дядо ми дойде и ми каза, че иска да ми направи подарък. И по случайност даде тази сума пари, без той да знае, че аз я манифестирам, че имам нужда от пари. Просто стана случайно. Да, и само да кажа, че тази сума въобще не беше малка и то за толкова Не. кратко време манифестирана. Изобщо. Аз между другото тогава бях, нали, вау, в смисъл, добре де, ако аз мога да манифестирам и да ми се случат нещата, нали, за хик сума пари и за покупка на апартамент, ами ако манифестирам за нещо още по-голямо, дали ще станат нещата? Това вече си го запазя, нали, в тайна за мен. 2023-2024 година, нали, тогава беше, как да го кажа, най-силният период за манифестиране за мене, защото тогава си манифестирах кола и тогава си купих и BMW-то, да, освен... Че беше и лаптоп, имаше телефон, някакъв уред също си беше закупил. Да, аз между другото тези малки неща не ги броя. Аз вече се целя на нещо доста по-голямо. Аз вече се целя към нещо доста по-голямо. Нали, изключвам техника и те. Да, манифестирах и BMW-то тогава. Да. И то пак стана случайно. Предишната ми кола всъщност пак беше BMW и преди 3-4 години аз исках да я продам. Обаче никой не ми се обаждаше, никой не я искаше, не знам защо. Но точно когато започнах да обзавеждам апартамента, точно тогава беше този период, мисля, че беше юли месец, ако не се лъжа. Някъде там. Тогава един мой бивш ученик ми писа, че неговият братовчет много харесва моята кола и направо иска да дойде да я вземе. И аз му казах тогава, в момента, нали, правя ремонт, постоянно ми трябва, нали, кола, аз сега като я продавам трябва да търся нова, така. Нали, той като ми каза, не, тази кола я искам, давам ти тази сума пари, съгласен ли си? И аз като чух сумата викам, да, добре, взимай, заповядай, ключовете са твои, взимай. И така, това се случва вечерта, той ми пише, настоява много да я вземе и аз на другия ден я продадох. Вау! И на другия ден я продадох и вече, нали, си взех другата кола. Модел, по-красив, по-голям. По-спортен. И така, но след това искам да подчертая, че много се бях изтощил енергийно, защото това наистина това е много голям напредък. Просто изведнъж, както бях тук, аз изведнъж рязко нагоре и много се изтощих енергийно, което е напълно нормално, защото който е обзавеждал, нали, дом, знае колко е трудно с майсторите, знае колко е трудно да си направи дизайна на апартамента. Това хич не е лесно, отделно трябваше да съпровождам цялото това нещо с работата ми. Вследствие аз започнах втора работа. И в момента сегашното ми състояние е едно състояние на покой. Състояние, в което аз се регенерирам, за да може да скоча още по-високо нагоре чрез манифестация. Аз просто съм без думи за твоята история, защото наистина, проследявайки твоят прогрес, откакто се запознахме до сега... Ти знаеш всичко от до. С още по-големи подробности, всъщност виждам, ти може би виждаш пътя да е така, аз го виждам само нагоре, защото ти буквално придоби една огромна мъдрост, една огромна интелигентност, ти буквално направи mindset shift. Вече си нова идентичност, нов човек, който е Абсолютно.
Да, самостоятелна единица, който е мъдър, който разбира защо и как му се случват нещата. И точно тези неща носят едно огромно спокойствие и лекота. Ти да се задържиш на това ниво, което си манифестирал в момента, както каза, да възобновиш своите депа на енергия и да можеш да направиш следващия квантов скок. Защото и аз имах абсолютно същия период тази година, след едни огромни успехи, много големи бизнеси, живот на остров Бали една година, постоянни пътешествия, постоянни контакти с клиенти. Аз всъщност достигнах до една пикова точка, след която абсолютно всичко, нали, се тръгна надолу. Защо? Защото точно този енергиен процес, който ти се изчерпваш, ти не можеш да се задържиш на тези високи вибрации и да слезеш малко надолу, за да си починеш, да интегрираш всичко случило се, да вземеш уроците, да се заредиш с нова енергия, за да можеш да постигнеш по-голямо ниво. И всъщност хората тук трябва да разберат, че манифестацията не е само нагоре. Манифестацията е на период. Манифестацията е надолу. Да. Манифестацията е на периоди и ние трябва да се адаптираме през тези периоди и точно тъй като манифестацията има up and downs, аз реших да се заема изцяло с моята мисия, именно да предоставям менторинг 1 в 1 за всички мои читатели и клиенти, защото когато дойде този период на свиване, период на намаляне на енергията и на вибрациите, в този период е много ключово човек да има ментор, за да може да го преодолее по-леко, с нали, така, по-балансирано, да не стане една огромна турбуленция. И нали, за това всъщност и аз имах ментор и в момента предавам щафетата и аз съм ментор на моите клиенти през трудните периоди, за да може през този труден период ние да го преминем заедно, да може да се стреля отново нагоре. Абсолютно съм съгласен с тебе. Искам да кажа на хората, които прилагат методът 369, не всичко е цветя и рози. Повярвайте ми, много е трудно да го направиш отстрани. Нали, изглежда, как да го кажа, лесно, изглежда магия, но това е просто така го виждате вие отстрани. Човек, който го е преживял, човек, който е минал през това, знае какво му е коствало. Знае какво му е коствало. Затова винаги има един връх, след което леко се принизяваш. Въпросът е да не се поддадеш на лошата емоция. Да я приемеш с благодарност. Да, приемаш с благодарност, приемаш трудностите с благодарност, да дойде и да си заминава. Аз винаги така си казвам. Добре, щом има нещо лошо, което е дошло, добре дошло, пътя е натам, тръгни си, аз искам нещо добро. Чакам доброто. Да, вечен оптимист. Абсолютно, абсолютно. И като заговорихме за оптимизъм, може да направиш една 360 градусова снимка видео. На апартамента ли? Добре, ами то се вижда всъщност така. Да. Ето там е кухнята. Много е красиво. Искам да кажа, че котето е един огромен естет и държи на апартамента му буквално да изглежда като галерия. Така че... Абсолютно, абсолютно. Значи аз още като го направих си казах, искам тук да изглежда все едно никой не живее. Всичко да е по-конец, колкото и наудничево да звучи. Не, няма мокъра, ако някой си мисли, че е мокъра. Не, нямам, просто обичам всичко да ми е подредено, обичам всичко да ми е минималистично и чисто, най-вече. Аз без да си кривя така сърцето, не съм виждала по-красив апартамент в Пловдив.
Ти пък благодаря. Между другото, много хора ме питат кой дизайнер съм използвал. Искам да кажа, че никой. Абсолютно Дизайнера. никой. Аз съм. Да. В бъдеще, като манифестирам апартамент, ще използвам твоите услуги. Няма проблем, ще съдействам. Шегата на страна, може малко да вкараме хумор, но следващият ми въпрос към теб е: би ли препоръчал мен като ментор и метод 369 като концепция на други хора? Да, аз бих го препоръчал, но преди да започнете да манифестирате, си обмислете мечтите, желанията. Препоръчвам на хората първо да се свържат с теб, за да може ти да ги напътстваш как да си формулират самите мечти, по какъв начин да действат, защото всеки човек си е индивидуален. При мен работи едно, при теб може да работи друго. Трябва да си намериш твоят начин. И затова мисля, че ти си човека, който би ги напътствал да им покаже кой е правилният път. Защото в началото, когато аз започнах самата книга, тя дава напътствия. Да, така е, аз съм съгласен, които те работят. Аз правя всичко, което е написано там, но си има и нещо, което е лично за тебе, което работи лично за теб. И затова мисля, че в колаборация твоята книга и ти, като менторство и самото четене на книгата, мисля, че даде много добър резултат към мечтата на даден човек. От към реализацията, и всъщност искам да ти кажа, че ти си вторият клиент, който казва: бих препоръчал, но методът не е за всеки, той е само за хора, които са готови да платят цената и са готови да практикуват и да следват мечтите си, било то всеки ден, всяка седмица, всеки месец, докато не се получи. Всъщност рисковничето на самата манифестация, както казах малко по-рано, ще се повторя, това е да го чувстваш и да го усещаш. Ако ти не чувстваш, как да го кажа, ако ти не усетиш, примерно искаш ето този телефон, искаш го, но просто го искаш, ако си останеш с желанието за искане, няма да стане. Прибери се вкъщи, легни си, затвори очи, почувствай как го хващаш, как го отключваш, как започваш да си цъкаш в Instagram, в Facebook. Представи си как си правиш снимка дори. Някакви такива неща, които би правил, ако го имаш. Всъщност целта е да изпратиш желанието си към Вселената, за да може Вселената да ти го върне материализирано. Да ти го върне материализирано. Аз мисля, че и това работи. Точно. Аз мисля, че това бяха едни такива много добри финални думи, бих казала, за нашето мине интервю, защото няма какво повече да кажем. Това е и това ще бъде. Вече зависи кой иска да влезе в това поле, в това пространство, в това манифестационно общество, където цари любов, мир, спокойствие, светлина и сбъднати мечти. Всеки, който има нужда от такова пространство, е добре дошъл при нас, знае къде да ни намери. Аз всъщност организирам вече от новата година, ще има такова общество. О, супер, трябва да се включа задължително. Ти си първия. Задължително. Аз съм първия, да. Да. Аз съм първия. Защото наистина живота си струва да бъде изживян както искаме ние, а не както някой ни е наложил. Било то общество, матрица, правителство. Между другото, точно за това си бях направил, имам татус на бедрото, където пише, на който пише One Life, един живот. И аз точно така си го възприемам, да си живея живота така, както искам аз, а не както трябва. Точно така.
перфектен завършик. Да. Много ти благодаря, Коте, за участие. Моля. Наистина много съвети даде на нашите клиенти. Сега остава да изпрактикуват абсолютно всичко. Много съм радостна за стойността, която даде, за твоят експириенс и за твоите блестящи резултати. Аз не се надявам, а знам, че следващата година ще е още по-голяма за теб, така че благодаря ти отново за участието. Моля, следващата година ще направим още едно видео, за да покажем още едни резултати. Разбира се. Нямам търпение. Правете всичко с любов. Това е важно. Правете абсолютно всичко с любов и чувство. Това е рисковничето на манифестацията. Десно. Изпращам ти много виртуални целувки Благодаря. и до нови срещи. Чао!